Уважаеми зрители, Асен Оридов от The Bible е тук, за да ни разкаже как се процедира срещу една непокорна медия. Асене, колко години имаш опит с държавния терор върху Bible? Аз опит с държавния терор имам много години. Така. От Bible, откакто е създаден сайта. От 10 години насам. Но сега, последните 2 години, нещата са особено драстични. Тоест, вече няма задръжки от страна на държавните институции да действат репресивно спрямо Bible. А именно, аз в цялата си журналистическа практика, защото непрекъснато съм бил под атака, откакто съм станал разследващ журналист, т.е. от 1992 година съм бил атакуван и заплашван и поръчван, и съден, и всички, целият паноптикум от действия, които могат да бъдат упражнени срещу... Включително опит за убиване или прибиване поне? Опит за убийство, да, по член 115 от НК. Всъщност два опита, един от които беше осуетен. Но от 2 години насам нещата са, как да кажа, безпрецедентни. Тоест, в целия преход не е имало толкова яростна атака от страна на държавата, от страна на институциите, които са призвани да ти защитават правата, да пазят закона, да охраняват закона, да бъдат защитници на законовото положение, да действат като репресивни органи в защита на, явно на тези, които ние разобличаваме, хората, които са във властта, срещу една медия, която дръзва единствена да пише и да разкрива много нелицеприятни факти и обстоятелства относно истинския облик на тези, които представляват, които олицетворяват властта в България. Кой материал ваш така усети ли? Кой най-много ги подразни? Според мен, особено, тъй като репресивните действия срещу Bible, те са целенасочени, идват основно от страна на прокуратурата, тъй като прокуратурата е институцията, която може да задейства всички останали държавни институции и да ги накара да работят срещу тебе. Според мен това са материалите, които, това са разследванията, които засягат личностите на бившия главен прокурор Сотир Цацаров и на сегашния главен прокурор Иван Гешев. Разбира се, не изключвам всички останали разследвания на Bible, засягащи гнилите ябълки в банковата система, засягащи личността на Делян Пеевски, засягащи изпълнителната власт в България и така нататък. Но най-така личностно мотивираните причини Bible да бъде атакуван от Цацаров и от Гешев, защото това са лични атаки, които се осъществяват по определен сценарий, който е така много, много, много добре систематизиран. Опиши го, моля ти се. Това, което в момента се случва и срещу вас. Значи сценария е специално срещу Bible. Сценария е... Той влезе в сила и вече действа, след като имаме пълно сливане на... ако мога да кажа, на организираната престъпност с държавната власт в България. Защото преди, разобличавайки организираната престъпност, атаките идваха от организираната престъпност. Имаше сливане. Примерно аз съм бил поръчван от лидер на политическа партия, но това е информация, до която МВР така и не успя да я валидира. Бил съм поръчан от действащ високопоставен прокурор, който е давал поръчка на структури от организираната престъпност да ме атакуват. Това също е информация, която е изследвана, но която така или иначе не стигна до съдебна зала. Ти си сигурен в това? Аз казвам информация оперативна, която аз имам, и информация, която идвала при мен от органите на МВР. Ага. Ма става дума поръчка да те прибият или да направо те убиват? Ами, значи,
Едната поръчка е била явно да бъде убит, тъй като тя е по член 115 от НК. Разследването прокурорското, то не е за прибиване, а то е направо за убийство. Там, където благодарение на критическите си умения да се спаси. Точно така. Втората поръчка не знам дали е била за убийство или за прибиване, защото тя не успя да влезе в сила. Тоест, аз успях да разбера предварително, че има такава поръчка. Подадах сигнал в полицията. Имаше проверка от МВР, имаше разследване, което установи определени факти и обстоятелства, че тези лица, които бяха активирани да осъществят наблюдение и покушение срещу мен, са действали в тесен синхрон с прокурор. Но това нещо, тъй като то от МВР отива в прокуратурата, се оказа, че никога така и не стигна, не беше реализирано да стигне до съдебна зала. Тоест, то беше потулено. Така че какво да кажем за една държава, в която политически лидерите поръчват и също така висши магистрати? Кой да ти охранява? Кой да си грижи за твоята защита? На кого можеш да разчиташ? Аз дали съм сигурен в това? Не. Ти съответно знаеш имената на политика. Знам, но няма да ги кажа, защото тези неща не са юридически валидирани, но аз ги знам. Mm-hmm. Едната информация знам от среди, които са от андърграунда, оперативна информация, която дойде при мен след покушението, опита за покушение, а другата информация знам от оперативни служители в МВР, чието имена няма да назова, които с специални средства са стигнали до личността на прокурора, който е давал поръчка. Други думи, записвали се го, послушали се го. Които са доказали и валидирали този човек. Тази информация, между другото, тогава, когато това нещо стана ясно, тя беше направена и тя стана достояние на тогавашния главен прокурор Борис Велчев. Mm-hmm. Така че всичко това, което казвам, то може да бъде проверено, може да бъде валидирано. Независимо, че не стигна до съд. Що се касае по адрес на НАП, МАП, ревизии, проверки и така нататък? Това нещо започна от Сотир Цацаров. От Сотир Цацаров, като по сигнали, клеветнически материали, анонимни, срещу мен и срещу Биво, които първо намериха трибуна в вестниците на Делян Пеевски, а след това в вестник Труд на Петю Блъсков. Клеветнически материали, абсолютно клеветнически, анонимни, пак казвам, в които се тиражираше клеветата и лъжата, че Бивол е рекетьорски сайт, че Бивол изнудва различни субекти за пари. И ако не бъде, и ако не бъдат платени тези пари, тогава се публикуват разследвания за Бивол, което е безумие. Може да тогава се публикуват в Бивол разследвания срещу хората, които са изнудвани. Са отказали да платят. Да, точно така. Нали? Да. Абсолютни лъжи, безпрецедентни клевети, за които аз съм завел дело и за сега го печеля. Но въпреки това, по тези клеветнически анонимни публикации в вестник Труд, Върховна касационна прокуратура се самосезира. Те бяха публикувани нарочно, за да се сезира Цацаров. Да имат повод. Да има повод и да образува, делата срещу Бивол. Излязоха две такива публикации в вестник Труд. Две такива са образувани, като за едното знам, че се води от специализираната прокуратура и до мен стигат индиректни, косвени информации за хора, с които Бивол няма абсолютно нищо общо и никога не е имал нищо общо, но които са разпитвани от специализирани прокурори, викани на разпити и притискани да свидетелстват, че са били рекетирани от мен или от мои близки. Това е нещо, което тези хора също, аз съм сигурен, че те, ако не изпитват страх за съдбата си, биха потвърдили, щом са ми го казали на мен, щом са го споделили с мен с голяма тревога при
при ситуация, в която тяхната сигурност би била гарантирана, те могат да кажат как са били притискани, как са били почти изнудвани от специализираните прокурори да дадат някакви, да кажат нещо срещу Бивол. По същия начин потърпевша е моята съпруга, която менажира една много малка пиар агенцийка, която е под тотална репресия. И всичките хора, клиенти, контакти, контрагенти, с които тя е имала някакви контакти през последните 10 години, всички те са подложени на проверки, разпити от Агенция за държавен финансов контрол, полицията, специализирана прокуратура, НАП и така нататък. Ти искаш една да след друга, една след друга агенциите влизат в проверки, в разследвания, първо до 2016 година, след това като не излиза нищо, връщат времето назад до 2012 година и така нататък и така нататък. Ти искаш да кажеш, че хора, викани в специализираната прокуратура, за да те натопят, че си ги рекетирал, да, са ти лично на теб споделяли, че са ги викали и че са искали да те натопят? Точно така. Абсолютно. Лично са идвали и са споделяли, че са били принуждани. Даже ще кажа, без да назовавам човека, но той е, как да кажа, той е служител. Служител. Който разказа следната история. Как двама специализирани прокурори дни наред са го карали да признае, да каже, че е бил рекетиран от съпругата ми да сключи договор за информационно обслужване в размер на 200 лева на месец. И той е казал, няма, защо ти каза... И те са казали, кажи, защо ти си избрал точно фирмата на съпругата на Асен Йорданов? Но с други думи, той има договор с фирмата на... Той имал договор на времето преди много години. А, така, но да кажа, че е бил рекетиран, а не че е бил доброволно. Че е бил, и той е казал, защото това е изключително изгодно. Това е цена, която никой друг не може да те даде и няма по-изгодна възможност. Няма и друга фирма, която би могла да свърши тази работа. Добре, Дима, ти все пак не беше ли рекетиран по някакъв начин? Не беше ли притискан, за да сключиш този договор? И след силния натиск, човек е казал, добре, ето казва, аз вика, ще ви призная. Ще ви призная, че дойде съпругата на Асен Йорданов, той беше с нея, влезе в кабинета ми с една бухалка, удари ме един път и каза, сключвай с мен този договор, иначе ще те прибия. Ето казва, запишете, тогава скажеш, ще се подпиша. Ема ти вика, ти се базикаш с нас. Е, ви какво искате да ви кажа? Ето, що ми искате? Ето ще ви кажа това, което искате да чуете. Това, което... И това не е единичен случай. Това са служители на най-различни нива, викани, разпитвани, отследователи. Това нещо продължава вече повече от година и половина, системно. След като свърши едната институция, влиза другата институция. Примерно Агенция за държавен финансов контрол. Масово. Клиенти на фирмата на съпругата ми. Тоест хора, с които аз дори косвено нямам, т.е. пък Бивол Хептен няма никаква връзка. Но всичко това се прави съвсем целенасочено, съвсем умишлено, за да бъдеш поставен първо в ситуация, в която икономически не можеш по никакъв начин да съществуваш. Второ, да бъдеш поставен в ситуация на немилост, т.е. да бъдеш посочен като заразен субект, като едва ли не като опасен индивид, с който всеки, който контактува, би имал след това проблеми, сериозни проблеми с държавните институции, с прокуратурата. Аз съм стигнал до тук, че мои стари познати, с които съм поддържал редовни контакти, не смеят вече да ми се обадят по телефона. Когато ме видят на единия тротуар, се правят, че говорят по телефона и минават на другия тротуар, за да не се срещнем случайно, да не си кажем здравей, как си, да някой да ги види, че говорят с мен на улицата. Това са едни типично такива сталинистки, чингиджийски методи, които са прилагани за унищожение на неудобни субекти по време, например, на сталинистския режим. По време на режима на култа към личността, в който всеки неудобен трябва да бъде маргинализиран, дискредитиран обществено и след това да бъде посочен като враг на народа и да бъде вече официално репресиран. Ние живеем в такива времена. Това нещо се случва през последните 2-3 години в България.
Добре, то става се по-зловещо и... То става се по-зловещо и ще става се по-зловещо. Ами преди една година аз бях посочен от, без абсолютно никакви основания, от специализираната прокуратура. Излезе една прокурорка Евгения Станкова, мисля, че се казваше, ако се не лъжа, тази с пръскачките, която разследва Наплиикс, да. И която директно отправи обвинение публично от всички национални медии, че ТАТ груп, там хората от ТАТ груп са поддържали контакти с собственика на Бивол, т.е. с мен, и са си разменяли кореспонденция, така че аз съм бил съпричастен към хакерската атака, която беше осъществена срещу базата на личните данни на 6 милиона българи в НАП. Тази жена не даде абсолютно никакво доказателство. Не посочи никакво. Просто излезе и хвърли една присъда, която е абсолютно недопустимо, в публичното пространство. Аз заведох дело за клевета. Той след това не го ли подхвана и Гешев? Не го ли подметна под някаква разбира форма? Разбира се, то това е една клевета, за която те не носят отговорност. Аз заведах дело за клевета. Заведах дело, пуснах жалба в съда да дойде тази прокурорка или прокуратурата и да посочи някакви мотиви, как така тя ме обвинява в съучастие по източването на базата на НАП. Нека да каже нещо, да посочи, да потвърди. Иначе това е абсолютно гнусна клевета. Съда не прие жалбата ми, защото тя имала институционален имунитет. Какво означава това нещо? Че всеки един прокурор, който е облечен с някакъв такъв институционален имунитет, може да ти прочете смъртната присъда, да те наклевети, да те обяви за враг на народа, както на времето, и ти нямаш абсолютно никакви начини, средства и методи да се защитиш. И да защитиш своите права, своята чест, своето достоинство и така нататък. Остава ви някаква такава компенсация, ако въобще думата е компенсация, че в последните унищожителни европейски документи са базирани в немалко случаи на ваши разследвания. Има, то за това са базирани. То за това са базирани и заради това навсякъде България е етикирана като държава, която упражнява репресии срещу свободните медии. Точно заради тези действия на Цацаров и на Гешев, точно заради подобни репресивни действия, по поръчка, по специален сценарий, с висша благословия, цялата държавна машина да бъде впрегната, полиция, агенция за държавен финансов контрол, НАП, специализирана прокуратура, ДАНС, вероятно, да бъдат впрегнати в действия, с които да смажат икономически, но не само, защото това причинява огромен стрес. Да. Това ти създава невъзможност ти нормално да живееш и да упражняваш някаква, каквато и да било дейност в българското общество, когато цялата държава, вместо да разследва данните, които ние разкриваме в своите разследвания, вместо с това да се занимава, тя се занимава с това да преследва теб и то да те преследва като ОПГ, като организирана престъпна група. Защото специализираната прокуратура действа срещу действа тогава, когато има данни за организирана престъпна група. А по закона, който приеха, те могат във всеки един момент, без някаква специална съдебна санкция, да ти влязат в офисите, да те задържат за неопределен период от време, да ти вземат компютрите, да ти обискират къщата и така нататък. Стреса, който се създава, начина по който ти си поставен в обществена изолация и си етикиран като враг, е един метод, който е много добре познат от най-зловещите години на комунистическия режим в България. Медиите на Пеевски или свързаните с него, като примерно включваме вестник Труд, играят ролята на Дадзи Бао. Знаеш какво значи това? Тие по стените на времето в Китай, където в Китай, са предателите. В Китай, бяха посочвани враговете на враговете народа. И като посочиш предател и враг на народа в Дадзи Бао, тогава възмутени граждани имат право да го линчуват този враг на народа на улицата, да си излеят гражданското възмущение и никой няма да го защити. Тоест той вече е осъден на смърт. Защото където и да се появи, той вече е обект на всякакви действия и никой няма да
никой няма да го защити. Напротив, даже възмутените граждани в кавички ще бъдат похвалени, че са наказали врага на народа, който е посочен в Дадзибаото. По същия начин се действа и в България. Това е една система, която обаче много внимателно се наблюдава и от всички световни организации, които са призовани да следят за спазване правата на човека в България, свободата на медиите и така нататък. И затова тези неща влизат във всички резолюции за България, които тежко квалифицират върховенството, степента на върховенство на закона в нашата страна. Дори вече и по този казус е активирана още една организация, Amnesty International. Точно така, Amnesty International. Това беше Асенов ден, Йорданов, уважаеми зрители, след малко продължаваме по темата вече през погледа на Борис Ангелов. От 19 минути ще чуете наистина кошмарни неща.